Уважаеми колеги, уважаеми гости, дами и господа, за мен е чест да ви приветствам на конференцията "Границите на изкуствения интелект и рисковете от дигитална свръхинтелигентност". Когато преди 2 години в Европейския парламент приехме законодателния акт за изкуствения интелект, направихме исторически пробив. С първата по рода си правна рамка в тази област положихме основите за безопасна, етична, отговорна интеграция на изкуствения интелект в обществото, но всички си даваме сметка, че сме едва в началото на дълъг процес и не ние определяме скоростта, с която се случва цифровия преход. Това, което днес за някого звучи твърде абстрактно, утре може да бъде фактор за нови открития, услуги или продукти, но и за нови рискове. Пред нас стоят и новите въпроси за границите на контрола и потенциала да се създават свръхинтелигентни системи, които надхвърлят човешките способности. Те могат да предложат революционни решения за медицина, образование, транспорт и устойчиво развитие, да дадат стратегически предимства за иновации и икономически растеж, но и да ни направят по-уязвими. Голямото предизвикателство пред нас е да намерим баланса. Разумен и ползотворен баланс. Днес най-модерните форми на изкуствен интелект вече надминават изискванията на теста на Тюринг. От алгоритми за машинно обучение до сложни самообучаващи се невронни мрежи. Системите с изкуствен интелект стават все по-усъвършенствани и изпълняват задачи, които доскоро смятахме за изключителна област на човешкия ум. Под понятието изкуствен интелект вече се включват не само настоящите методи, като машинно обучение и големи езикови модели, но и бъдещи, много по-мощни технологии, изкуствен общ интелект и изкуствен суперинтелект. Тяхната непредсказуемост и възможността да доведат до появата на интелект равен или по-висш от човешкия, или до така наречената технологична сингулярност, пораждат сериозни опасения. Ако приемем това просто за хипотеза или твърде далечна перспектива, рискуваме да изгубим контрола, от който зависят етичните аспекти и социалната приемливост на системите. А виждаме, че с изкуствения интелект бъдещето идва по-бързо. Като юрист знам колко е важно да е ясно кой носи отговорността за действието на интелигентните машини. Търсим недостатъците на изкуствения интелект, случайната или умишлена злоупотреба с технологиите, която е допуснал естествения интелект. А ако тези действия вече са извън волята на съответните разработчици и са резултат от процеси на самообучение на изкуствения интелект, може ли да се позволим сценарий на дигитална анархия? Отговорите ще намерим само ако имаме смелостта да задаваме трудните въпроси. Няма място за страх, нито за сляп оптимизъм. Необходимо е да подходим прагматично и отговорно, с ясни правила и етични насоки, които гарантират безопасно внедряване на новите технологии. Темата не бива да излиза от дневния ред на европейските институции и Европа трябва да покаже, че технологичният прогрес и защитата на човешките ценности могат да вървят ръка за ръка. С други думи, трябва да вземем мерки изкуствения интелект да не се превърне в новата вавилонска кула. Добре познат символ на амбиция без мярка и с катастрофални последици. Не случайно някои сравняват рисковете от навлизането на все по-сложни и автономни системи с заплахи като пандемията и ядрената война. Днес се водят дискусии за дронове с изкуствен интелект, които имат потенциала да променят хода на военните конфликти, а пробиви в киберсигурността показаха уязвимостта на стратегическата ни инфраструктура. Свидетели сме как генеративните технологии позволяват за минути да се създават снимки, видеа, аудиозаписи или новини, които почти не се различават от истинските и могат да се използват за манипулиране на общественото мнение.
и пак търсим решение, когато последствията вече ни ударят в лицето. Историята ни учи, че технологичното развитие няма стоп бутон. В този смисъл цифровата трансформация е необходим процес, но ако успеем да запазим контрола и да действаме превантивно, а не само да тичаме след събитията, с изкуствения интелект можем да постигнем революционен скок в области, определящи благосъстоянието, сигурността и дори дълголетието на хората. Това е целта, която в Европа говорим за иновации и решения, осигуряващи възможности за тяхното финансиране, среда, успешни партньорства и правна рамка, която да гарантира човешките права и демократичните ценности. И се радвам, че ще можем да продължим този разговор след известно време и с българския еврокомисар Екатерина Захариева. Не очаквам днес да изчерпим темата на конференцията, но съм уверен, че всички участници ще внесат идеи, опит, критичен поглед. Приемете форума като покана за задълбочен диалог, който ще продължи и отвъд тази зала, защото е важно заедно да изграждаме по-сигурна и устойчива цифрова среда. А сега имам удоволствието да дам думата на професор Адриана Андреева, дългогодишен ръководител на катедра правни науки в Икономическия университет Варна. Дискусията днес ще търси пресечни точки на технологиите с науката, правото и икономиката. Затова и благодаря, че прие да участва и да бъде модератор на тази конференция. Имате думата, професор Андреева. Благодаря на доцент Радев за вдъхновяващите думи. Удоволствие е да представя моето изказване след него. Озаглавила съм днешното изказване "Размисли за хуманизъм, еволюция и изкуствен интелект". Започвам с една игра. Да, точно така, въпреки че сме на конференция, започвам с игра, защото според мен игрите са в основата на развитието, или поне такава теория ще застъпя в днешното изказване. Ход 37. Това не може да е ход, направен от човек. Никога не съм виждал нещо толкова красиво от друго човешко същество. Това са думи на Ли Седол. През 2016 година компютърът AlphaGo изиграва 5 игри с Ли Седол, южнокорейски майстор на играта Го. В тази игрова сесия резултатът е 4-1 за компютъра. Именно този момент влиза в историята като ход 37. Ли Седол губи партията срещу машината и от тогава изкуственият интелект става все по-умен и по-умел в играта. Но тази победа на изкуствения интелект срещу човека се смята за истински пробив, който може да доведе до потенциално огромни промени в нашия свят. Корейският гросмайстор на играта Евгений Седол вече не играе. Той вече не подхранва илюзиите си. Отново с негов цитат: "Знам, че нямам никакъв шанс." Седол е гений на играта Го, но само сред хората. Разработчиците на AlphaGo разгадават и изследват този ход 37 и продължават да доразвиват алгоритъма на изкуствения интелект. Следващата 2017 година те пускат нов, актуализиран изкуствен интелект, за да играе срещу професионалисти онлайн. Може би ще попитате какъв е резултатът. 60 победи за изкуственият интелект, 0 загуби и 1 равенство поради загуба на връзка с един от играчите. Бъдещите хора няма да могат да различават изкуството, създадено от човека, от изкуството, създадено от изкуствен интелект. Как мислите, какво биха почувствали Бах, Моцарт в такъв момент? Леонардо да Винчи или Рембрандт? Това е нещо, върху което трябва да се замислим. Разбира се, следващия въпрос, който възниква в съзнанието, е: може ли една машина действително да бъде интелигентна? В състояние ли е да мисли и да действа емоционално като човешко същество?
Развитието на изкуствения интелект често се разглежда като процес на постепенно усъвършенстване, като всяка фаза води до нови нива на способност и влияние на технологиите. В момента се развиваме и се намираме като ниво на изкуствен интелект на първи два дефинирани етапа, но следващите възможни етапи от развитието на изкуствения интелект могат да включват концепции, които още по-радикално да трансформират нашето разбиране за интелигентност и технологии. Именно това е и темата за свръхинтелигентността на изкуственият интелект и рисковете, които той крие. Как се променя изкуственият интелект? Той се променя всяка секунда и навлиза все по-активно в живота ни. Всеки един от вас знае примерите, които ще дам. Дигиталните асистенти са вече в телефоните ни, някои ги ползват, други не. Siri на Apple, Alexa на Amazon или пък търсачките, най-често срещаното приложение на изкуствения интелект. Новите енциклопедии, които нашите студенти и всички млади хора използват ежеминутно. Социалните мрежи, най-използваният начин на комуникация между хората, но опосредстван чрез изкуствен интелект. Може би ви се струва, че ние контролираме процеса в социалните мрежи, но това далеч не е така. Социалните мрежи контролират нашето мислене. Онлайн пазаруването. Сигурна съм, че в тази зала няма човек, който да не го използва. Транспорта, навигацията, редактирането на текстовете, които ние като академични хора пишем. И много, много други приложения. Един от най-големите проблеми при създаването на изкуствения интелект се свързва именно с етиката и с морала. Ще успеем ли чрез правните норми да регулираме навлизането в тези етични граници? Не знам дали с тези няколко въвеждащи думи изпълних целта да ви накарам да се замислите поне мъничко върху тези въпроси. Всеки един ще си отговори сам. Моята роля беше да стимулирам играта, наречена реалност, в която всеки един от нас участва наред с изкуствения интелект. Ние сме в различни роли. Сега в момента сме участници в конференцията. След около 2 часа вече ще навлезем в другите си роли на колеги, които контактуват, след това на приятели, ролевите игри в семейството, общуването с децата. Може би малко ви постреснах с всички тези неща, защото това е новата реалност, но не това беше целта ми. Целта ми беше да ви провокирам, преди да навлезем в по-сериозната част от нашата конференция и след тези въвеждащи думи на доцент Раджев и моето изказване, вече преминаваме към първия панел и първата ключова тема. Къде са границите? Какво може и не може да прави изкуствения интелект? Давам думата на флотилен адмирал, професор Калин Калинов от Висше военноморско училище Никола Йонков Вапцаров от Варна. Заповядайте, професор Калинов. Благодаря ви, професор Андреева. Уважаеми доцент Радев, господа депутати от Европейския парламент, уважаема професор Андреева, областен управител на Варна, уважаеми колеги, гости, имам удоволствието в съвсем кратък план да представя пред вас някои аспекти на един проблем, по който мисля, че всички имаме мнение. Какво може и какво не може изкуственият интелект? И аз искам да започна, като върна времето назад. Ще го върна през декември месец 2022 година, когато, давайки заданието на моите студенти по управление на проекти, им възлагам съответни разработки. 4 месеца по-късно, през месец март-април, Google Classroom ми съобщава, всичко е готово, нещата са събрани, започвам да чета и още на първите разработки съм удивен. Това, което са дали моите студенти, е вярно, но то значително надхвърля обема, който аз съм им предоставил. Стилът, контекстът, всичко е различно.
Като класически преподавател, първата ми мисъл е плагиатство. Страйк плагиаризм е категоричен. Няма. Втората ми дума е, те наистина учат много добре. Споделям в къщи и сина ми казва, тате, не, подменили са те. Точно това се случи. Някой ме подмени 4 месеца след навлизането на изкуствения интелект в публичното пространство. Минаха почти 3 години от тогава и ние така свикнахме с изкуствения интелект, че той е неразделна част от нашето ежедневие. И аз мисля, че сме готови да кажем няколко думи по въпроса какво може и какво не може този изкуствен интелект. Приготвил съм кратка презентация, за която ще помоля да отидем на следващия слайд. Или хайде, да. И се фокусираме върху това, което интелектът може. Всъщност ние сме единодушни. Бързо обработва големи бази данни. С изключително умение разкрива характеристики в тях, в числови масиви, освобождаване от много досадни неща, които трябва да правим, да класифицираме информация, да подреждаме, да сортираме. Нещо много хубаво генерира съдържание. Зададеш му тема и заказваш, напиши ми малко по-детайлно за. И получаваш. Съдържанието готово, приемливо, модифицираш го. Помага с всички тези неща на процеса на вземане на решение. Много е полезен, когато искаме да сравним два продукта. Ако искаме от 2 софтуерни приложения да решим кое е по-доброто, ще ни извади информация от всички форуми и ще ни даде категоричен отговор. Дава продуктивност. Спомням се, наскоро идва колега при мене 2 години след като е добил академично звание и казва, аз съм готов за следващото. Викам, кога? От началото на годината съм написал 4 монографии. Месец 7 юли. Браво! Чата му е помогнал значително. Така че чата може много неща. Но хайде да отидем и да видим какво все пак не може, което е на следващия слайд съм сложил. Първото нещо, той много се различава от нас. Това, което ние влагаме под мислене, разбиране, за хората определено е коренно различно като съдържание за него. Понякога се заигравам с изкуствения интелект, като му задавам гатанки. Просто е отчаяващо. Гатанки, главоблъсканици, не може да влезе в контекст. Много му е трудно. Като че ли емоциите, преследването на цел са изключително сложни за него. Не различава доброто от лошото. Той различава от верно, от неверно, според обществено споделено мнение или преобладаващо мнение. Напоследък има едни много интересни клипчета във Фейсбук с държавни глави, които са поставени в различни ситуации. Да, много е реалистично по отношение на лицата, но тази елегантност на човешкото движение, което през стотиците хиляди години адаптация сме добили, просто не може да бъде възпроизведена. Въображението му е чуждо. И в крайна сметка много често изпада в черна дупка. Дава ви съждение, започвате да търсите аргументация на това съждение и не може да получите откъде тя е дошла. Тези неща, които ние вече знаем за изкуствения интелект като възможности, не са самоцел. Ние ги търсим, за да видим какво той може да помогне в работата ни. И доколкото голяма част от колегите са от академичната общност, аз бих искал на следващия слайд да адресирам какво все пак може да ни помогне да интегрираме изкуствения интелект в образованието, защото той е неизбежен. Първото нещо е при разработването на курсове. 24/7 имаме помощник, на който можем да зададем слабите места на нашите обучаеми и той да ни направи комплект. Прекрасни препоръки, къде да акцентираме, в каква посока. На следващия слайд съм адресирал поддръжката на образованието. Професор Андреева, вие вече споменахте за изглаждане на стила, за проверка чисто граматична на разработките. Тия неща са изключително верни.
Допълнително е невероятен преводач. Аз искам да споделя един пример. Налага се веднъж да помогна на съпругата ми да преведе статия на английски език. Скачам с ентусиазъм, на обяд съм разочарован. Минал съм 2 страници и половина само. Специфичен текст. Сина ми вижда така моето затруднение и казва: тате, стига си се занимавал, давай да пробваме какво ще направи Gemini. Gemini е невероятен. За половин час ми дава невероятен превод. Чета превода, поправям и виждам, че имаме едно терминологично различие с него. Вместо развитие на структурата като Structural Development, той използва Structural Grow, нарастване на структурата. Влизаме веднага с дискусия и след 1 час аз съм убеден. Той ми казва: независимо от това как се развива структурата в еволюцията на организацията, това неминуемо води до нарастване. Тоест, това не е само student learning, това е professor's learning. На следващо място, на следващия слайд, съм дал това, което може да отмахне от нас. Класическият преподавател е ужасен от бремето на административната дейност. Тук той е незаменим. Но за да го въведем, моля да погледнем следващия слайд, където като изискване е да въведем нашите обучаеми в едно позитивно настроено критическо мислене по отношение на възможностите. Какво може той и какво не може. Те да се научат докъде да разчитат на него. И на последно място, на следващия слайд, съм дал предизвикателствата, които трябва да адресираме. Готова ли е академичната общност? Тя интегрирана ли е около решението, както е да се ползва? Можем ли да стигнем така, че да се предоверим? И в крайна сметка ние като преподаватели готови ли сме? Тук аз искам да адресирам още един момент. Педагогическите предизвикателства, моля за следващия слайд, където след педагогическите предизвикателства се крият големи опасности. Това е да се предоверим. Второ, да се задоволим с едно повърхностно познание, защото знаем, че всеки момент, когато желаем да задълбочим, то е до нас. На следващия слайд е академичният въпрос, свързан с плагиатството, истина, неистина, оценката докъде е труд на студента, откъде започва изкуствения интелект. На следващ слайд са някои практически препоръки и проблеми, които срещаме. ChatGPT много държи и другите подобни изкуствени интелекти да ни усъвършенства курсовете в определена посока. И това може да подмени контекста като цяло. На предпоследно място съм адресирал предизвикателствата пред преподавателите. За следващ слайд ще помоля. Преподавателите трябва да бъдат готови да го ползват. Не случайно започнах с това, че през 2023 година някой ме подмени. Може ли да пожелаем ние да бъдем подменени и да се отнасяме някак си, давайки материали и казвайки за повече, проведете разговор с изкуствения интелект. Тук се крие голяма опасност. И в крайна сметка, моят личен опит сочи, че стойностната работа с изкуствения интелект понякога ми отнема повече време от това, което аз заделям. На последно място съм адресирал технически трудности, които съществуват заради различията в платформите, заради нееднакъв достъп и така нататък. Искам да завърша с нещо, уважаеми колеги. Искам да завърша с това, че ние познаваме предимства и недостатъци на изкуствения интелект, но желаейки да се интегрираме с него, за да постигнем добър резултат, ние трябва да познаваме и свои предимства и недостатъци. Аз ще дам само един единствен пример. Примера с нашия когнитивен процес. С това, че ние мислим асоциативно. Ако сега започнем една игра, примерно аз да назова продукт хранителен и да питам подред всеки да каже дума, ако аз кажа сирене, най-вероятно ще получа масло, хляб и ще мине много време преди да стигнем до пилешко месо.
защото това е асоциативното наше мислене. Когато ние обсъждаме проблем, ние много често се фокусираме в една перспектива или комплект близки перспективи. Губи ни се системност, всеохватност. Ето тук, изкуственият интелект е незаменим. Защото когато му зададете проблем, той ви дава много перспективи. Какво искам да кажа с този пример? Че ако ние овладеем неговите възможности, ако осъзнаем нашите предимства и недостатъци, само тогава можем да постигнем онази симбиоза, която да доведе до синергия от съвместната ни работа с изкуствения интелект. Това бих искал да е и моето послание към всички вас. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на професор Калинов. Мен лично ме накара да се замисля върху това дали ще тръгнем по лесния път за използването на изкуствения интелект или наистина ще успеем да се задълбочим и да направим тази симбиоза. Сега очаквам вашите размисли, въпроси към доцент Радев, към професор Калинов, към мен самата, върху това, което до момента представихме. Заповядайте. Благодаря, госпожо професор. Господин Радев, първо благодаря ви, че мога да съм тук и да присъствам. Аз поемам риска това да бъде последния път, в който ме каните на такова събитие. Обаче съм изкушен професионално да ви предизвикам да спорим по темата. Както ще разберете по време на моето изказване, аз съм малко по-скептичен. Съгласен съм, че изкуственият интелект създава съдържание, синтезира нещо, което вече съществува и го представя по невероятен начин. Сигурен съм, че има изключително предназначение в почти всяка сфера от нашия живот. Виждам го и в отбраната, виждам го в земеделието, виждам го в транспорта, виждам го навсякъде. Прав сте, превежда. Всичко, което изброихте, нямам съмнение, че е такова. Но ако той е толкова по-добър от нас, ако е по-добър от Бах и от Моцарт, ако е по-добър от Да Винчи, ако е по-добър от най-добрите ни лекари, да го питаме как се лекува рак тогава и да видим дали ще ни даде отговор. Казват, че в телефоните ни вече има повече изчислителна мощност, отколкото на Apollo 13, който е кацнал на Луната. Ето ви телефон, като снете на Луната, ако е така. И явно има още нещо у хората, което ни дава преимущество. То синтезира знание, което ние вече сме създали. То може да създаде картина като Сикстинската капела, защото тя вече съществува и го е научила от някъде. Дали може да генерира ново? Аз съм скептичен. Може би е така, защото това е поредният път, в който някакво технологично нововъведение се представя като панацея, която ще излекува всичките ни проблеми, както беше с 5G, преди това беше с интернета масово достъпния. Аз мисля, че трябва да се възползваме от него, но да не загубваме собствените си способности за критично мислене, за създаване на знания, за развитие, понеже и калкулатора е прекрасен, и той никога не бърка, но продължаваме да учим децата си в първи клас колко е 1+1, колко е 2-1 и така нататък. Аз мисля, че трябва да продължим. Ще ми се да чуя вие какво мислите, без да го приемате като някаква провокация, като несъгласие към вас. Абсолютно съгласен съм. Ще ми се обаче да минем и на следващото ниво, да кажете какво мислите. Благодаря. Благодаря, колега Новаков. Още повече, че вие пък и като единствения български представител в военната комисия, която беше създадена, и сте много добре запознат примерно с новия модел на бойни действия, който виждаме на 300 км от външната европейска граница. И тук вече имаме дронове, снабдени с изкуствен интелект, с лицево разпознаване, които съвсем автономно летят, търсят обекта, който е заложен с лицевото разпознаване и могат да изстрелят ракетата и да унищожат целта, без даже да има човешка намеса, което чисто етично е много недопустимо да става.
Особено когато се касае за човешки живот, винаги крайното решение трябва да е на човек, а не на изкуствен интелект. Тук са и огромните дискусии в Европейския парламент. Може ли да се използва лицевото разпознаване масово? Една огромна част от колегите ми смятат, че не можем да го използваме. Аз съм от другата част, която смятам, че по външните европейски граници трябва да използваме лицевото разпознаване, защото не винаги човек може да идентифицира терорист, криминален престъпник, който е заложен в базата данни, и тук изкуственият интелект дава поразителни резултати. Даже и с опит да бъде сменена визията и така нататък. И това говорим за сигурността. Виждаме, че в съдебната система навлиза изкуственият интелект много бързо. Да, с изкуствен интелект може да обработим стотици и хиляди подобни казуси, но не и да дадем на изкуствения интелект да напише съдебното решение. Винаги трябва да има човек, защото виждаме, че изкуственият интелект греши. А също субективното възприятие на съдията не може да бъде заместено по никакъв начин. Така че границите стават все по-разширени. Използването на изкуствения интелект виждаме, че ни дава много други етични проблеми, но именно тук се стремим да направим едни малки етични стандарти, едни граници да поставим, които не бива да се прекрачват. И Европейския съюз е пионер в тази област. Защото виждаме, че нашите конкуренти, Съединени американски щати и Китай, нямат на практика регулации в това направление. Аз искам също да благодаря за въпроса и ще използвам последните думи, които каза доцент Раджев по отношение на съдебните решения и дали може изкуствен интелект да напише такова решение. Тук трябва да поставим въпроса за справедливостта, за затворените очи на Темида, а при изкуствения интелект тези очи са широко отворени. Тоест не можем изобщо да говорим за претеглянето и за справедливостта. По отношение на въпроса, много се радвам, че има хора, които са скептично настроени, защото това е критичното отношение. А ако ние нямаме критично отношение и изцяло се доверим на това, което е достигнато като ниво от изкуствения интелект, няма да развиваме естествения си. А това е много опасно. Може ли да си позволя една шега? Един познат ми каза, че изкуственият интелект е като алкохола. До определена възраст трябва да е забранен. Трябва да натрупаме някаква база и тогава да подходим към него. Нека да дадем и на нашите чуждестранни участници думата. Нека и да дадем думата и на нашите други участници тук, ако имат какво да добавят. Добре. Коментар без микрофон. Във връзка с няколко пъти беше споменавано това, че възникват много сериозни етични проблеми, които са свързани и с правото, разбира се. Поздравления доцент Радев за темата на днешната конференция. Поздравления въобще за Европейския парламент, че се заема с регулацията на такъв сериозен проблем като изкуствения интелект. Тук искам да направя една препратка. Преди няколко години само Европейския парламент се зае да регулира и работата на така наречените големи социални платформи, които, както професор Андреева спомена, не ние ги контролираме, а те ни контролират. Тъй като се занимавам напоследък с въпросите за дезинформацията в социалните мрежи и ако взема повод от изказването на професор Калинов, какво може изкуственият интелект. И това, което професор Калинов спомена последно. Всяко дете може да създаде deepfake видео и да го разпространи в социалните мрежи и да създаде ужасни последствия за други деца.
Както стана ясно преди години за едно изказване на висш служител на голяма социална платформа, точно в сградата на Европейския парламент, често социалните платформи, големите социални платформи, техните алгоритми са така построени, че дават предимство на фейк новините, новини, които разделят, защото те трупват повече лайкове, кликване и така нататък, които се монетаризират. Така че поздравления за темата и аз считам, че това трябва да е един продължителен диалог и разбира се, че правото, етиката и морала тук имат огромно значение. Поздравления още веднъж. Благодаря ви, доцент Досев, за изказването. Много се радвам, че предизвикахме такава дискусия и ще си позволя вече да дам думата и да преминем към следващият ни панелист. Когато изкуственият интелект се проваля. Примери от реалния свят за ограничения и нежелани последици. С удоволствие давам думата на професор Джоана Брайсън от Берлински университет Харите Скул. Заповядайте. Много благодаря. Съжалявам, че не се изказах до сега, но благодаря много, че ме поканихте. С много голямо удоволствие чух вашите изказвания до сега. Много уместно е темата, която сте избрали. И аз ще говоря малко повече във връзка с сигурността. Суперинтелигентността, AGI и ASI са нещо сравнително ново. И ние трябва да кажа, че в Китай вече са изоставили разговорите AGI и само в САЩ продължават да използват. Няма да бъда удивлен. Надявам се, че няма изкуствен интелект да ни направи неморални по някакъв начин. Но казаха се тук много интересни, много полезни неща, но искам да ви препоръчам докладът на ОНДП за Организацията на ООН за развитие. Препоръчвам ви този доклад. И въпреки изкуствения интелект, сега има повече играчи на шах, повече шахматисти, отколкото когато е да било. И в този смисъл AI, изкуственият интелект, и може и да помага. Но искам да се върна към това, кога се проваля изкуственият интелект. Но трябва да сме внимателни. Проваля се не самият изкуствен интелект. Както когато един мост се срутва, ние не обвиняваме моста. Обвиняваме онези, които са го построили. И спомена се тук в уводните думи за цифрова анархия и опасността от нея. И трябва да видим какво е влиянието на антропията в този контекст. Много важно е да разберем как тези системи са обект на по-нататъчно изграждане. И ние не можем да вменяваме отговорност на изкуственият интелект. Защото в такъв случай ще пренебрегнем ролята, която човека играе.
И дори малкото не трябва да пренебрегваме. Не щем да влезем в затвора дори за година, макар и да живеем, да имаме 100 години преживяемост. Значи става дума за онези, които регулират нещата и които проектират контролните механизми. Това трябва да бъде напомнено. И това е в една от препоръките на ЮНЕСКО за етичното използване на изкуствения интелект. За въпрос също така възниква на първосубектността на изкуственият интелект като такъв. Дали той може да има да бъде юридическа личност. Задължително е онези, които работят с даден продукт, да съзнават кога се използва този интелект, кога да се използва и какви са правилните начини за неговото използване. Една от най-големите проблеми, с които се сблъскваме, трябва да забравяме, че може и да изключим системата с изкуствен интелект, който работи. И тъй като приключваме този раздел, този панел, искам да кажа нещо във връзка с дефиницията. Преди срещата на върха по въпросите на там ставаше дума, че AGI вече няма смисъл. Ако имаме... Става дума, кое може да бъде досадно. Дали той може да стане досадно, дали може да стане вреден. Това е ресурс, който използва енергийни ресурси, независимо от това, че става дума за изчисления, които са необходими. Суперинтелигентността обаче е проблем. Това, което наричаме, тук става дума за експоненциално нарастване на възможностите. Става дума за експоненциално нарастване на броя на хора, които работят с него. Трябва обаче да не забравяме икономическите аспекти на сигурността, защото вероятно ще трябва да преосмислим сигурността на нашата икономика, задача, която е огромна. Стана дума за социалните мрежи и тяхното използване. Примерно, има така наречените deepfakes и програми, алгоритми, които скланят някой да се застрелят. Една се застреля в главата. И това е защото по каквато и да е причина, обаче, примерно Израел използва малък брой камери, които разчита за своята сигурност. И обаче може да има грешки при използването на изкуствения интелект. Вече се спомена за промените, които настъпват в военната област. Един нидерландски служител говореше за това как трябва да изразходваме европейските средства, когато става дума за новите технологии. Разбира се, всичко е скъпо.
Тези неща не могат да бъдат изградени от отделните държави. Тук трябва да настъпи промяна в подхода. И още нещо, което ме тревожи, това е микроконцентрацията. Това не е свързано само с изкуственият интелект. Един конкурс показа, че Европейския съюз е наравно с всички останали страни, включително Китай, но не и с Америка. По отношение на капитализацията в тази област, Америка е много напред, но мисля, че това е може би балон. Когато дадем възможност индивида да има толкова голяма власт и толкова мощни оръжия на своето разположение като една страна, тогава сме изправени пред проблем. Не са достатъчно регулирани фирмите, които доставят телефони, електричество и други. Хората обаче вече говорят по този въпрос, говорят помежду си, говорят на дипломатите, говорят на законодателите. Трябва да се каже, че Twitter влоши качеството си, след като започна да използва изкуствен интелект, например. Би трябвало нещата да бъдат обратни. Използването му да стане по-лесно. Но необходимо е време, за да се оптимизира възприемането на една подобна възможност. Значи може да създаваме продукти с по-ниско качество, които са по-достъпни и по-лесни за използване. Тревожа се също по въпроса за политическите послания и рекламите. Особено тези, които са поляризирани, които търсят своята идентичност и как ще достигнат до тях тези послания, които имат отношение към тяхната идентичност. И още нещо, което виждам в пресата, не е лесно да се насочват действията на хората, но е лесно да се установи кой може да помогне в това насочване, кои са тези хора, които могат да свършат това. И по този начин по-лесно ще може да открием онези, които потенциално могат да бъдат саботьори или убийци. И сега да се върна към нещо, което чух от колегата. Виждаме истинско голямо подобрение в качеството на средния студент, това, което той ни предлага. Аз също съм станал свидетел на подобно нещо, защото изкуственият интелект работи с средни стойности. Но, защото когато става дума за работа с данни, обикновено пренебрегваме екстремните стойности. Друго нещо, което ме тревожи, е, че някои стават обаче прекалено зависими от изкуственият интелект. И водят се вече дискусии по този въпрос.
Също така и по въпроса за психичното здраве на онези, които използват тези инструменти. Това не се отнася за всички, разбира се. Повечето хора изобщо не са засегнати от тази опасност. Обаче не трябва да дискриминираме онези, които са застрашени. Съществуват подобни опасения. И също така на социално равнище. И последното, което ще кажа, което е отрицателно, и последното отрицателно нещо, което ще кажа, че много се тревожа от прекалено високата оценка за фирмите, които работят с изкуствен интелект. Финансовите пазари очакват прекалено много от тези фирми. Те очакват повече от това, от което те могат да дадат. И може би ни очаква така финансов шок във връзка с това. И накрая да кажа и още нещо положително. Едно от нещата, на което не се обръща достатъчно внимание, това е факта, че през 2022 година Германия беше свързана с Русия, получаваше такава част от енергията си от нея, че беше много трудно да се откачи от нея. Това беше, може би, за да продължи да работи с Русия, да я привлече към един диалог. Но само за 6 месеца това намали. Това не става само чрез нови тръбопроводи, това е чрез промена на бизнес плана на всяка фирма. И хората, германците, намалиха с 20% енергийното си потребление. Така че ние успяхме да променим поведението си много по-бързо, отколкото очаквахме, че това ще стане. И когато говорим за опасностите от изкуствения интелект, трябва да вземем предвид. Имаме много големи възможности да постигнем невероятни промени. Но, разбира се, бързата промяна създава проблеми. Това е още един проблем за изкуственият интелект. Благодаря. Thank you, Professor Bryson, Thank you, Professor. Заповядайте. Oh, yeah, I have my own question period. Общността на една българска община, 85 000 жители. И съм изключително доволна, че съм тук по покана на господин Радев за участие в тази дискусия. Считам, че тези дискусии тепърва трябва да се изместят с много голям фокус в местните общности, тъй като регулацията е важно нещо, но е много важно да направим информираност на хората, които ползват изкуствения интелект. Съгласна съм с евродепутата господин Новаков, че не можем да тичаме срещу вятъра. Когато се създадоха социалните мрежи, особено Фейсбук, ние също бяхме много разнопосочно настроени за ползите от това. Малко по-късно имаше създадена вече регулация, но въпреки всичко социалните мрежи и до ден днешен създават доста проблеми, за които споменахте и с изкуствения интелект. Но така или иначе жителите на тази планета ще ползват изкуствения интелект най-малкото от любопитство. Не трябва според мен да го правят на принципа проба-грешка, а с по-голяма информираност, защото ще дам два примера от моята практика с гражданите, които ползват вече изкуствения интелект. Първият е свързан с една майка, която чрез изкуствения интелект е поставила диагноза на детето си, е получила предложения за лекарства, които след това влошиха състоянието му и стигнаха до болница. И втория пример е с моите политически опоненти, които
създават жалби и сигнали към местната власт благодарение на изкуствения интелект, защото това им спестява време. Няма нужда да прочитат нормативната база, а с насочеността на един въпрос могат да създадат негативен материал много бързо чрез изкуствения интелект. Всички тези примери ни показват, че самия изкуствен интелект има своите ползи и вреди. От нас зависи как ще информираме гражданите и как ще регулираме ползването му. И аз считам, че тези дискусии тук от Европейския парламент наистина много скоро трябва да се изместят с фокус местните общности, за да се информират наистина докъде могат и докъде биха се опарили, ако ползват изкуствения интелект. Благодаря ви за организацията. Благодаря за изказването. Действително виждаме един поглед от реалната практика. Разбира се, ще дам възможност и на професор Брайсън да отговори. Благодаря. Напълно съм съгласна. Мисля, че цифровата епоха, не само изкуственият интелект, промени фокусът. Не можем да имаме сигурност, не можем да имаме щастие и деца, без да сме във връзка едни с други. Аз съм много ми харесват вашите примери, но има и други проблеми, които аз споменах. Те трябва да бъдат регулирани от държавите и мисля, че Европейския съюз върши чудесна работа, като се опитва да се противопостави на някои от големите сили. Следващия панел и отново ще имаме възможност за въпроси, защото напреднахме с времето. Поглед в бъдещето. Насочваме ли се към дигитален суперинтелект? Поканили сме двама изключителни експерти и първо ще имаме удоволствието да изслушаме доктор Цветослав Мичев от Digital Europe. Заповядайте. Thank you. Thank you for giving me the floor. I'll take this opportunity in English, although in Bulgarian, because the organization that I represent is English-speaking and global. It's a real privilege to address such a distinguished and honorable panel today. It's a bar raised high to speak after professors. And I'm grateful to our host, Associate Professor Radev, for organizing this profound and timely discussion today. Digital Europe that I'm representing, it's a leading trade association and in practice representing all these companies that develop and would develop in the future the superintelligence, which we believe will happen. Digital Europe is representing currently over 45,000 businesses around Europe, 100 corporations, and 41 national trade associations. And not only that, it's cross-cutting across all the critical sectors. So kind of the voice of business and developers. Though we advocate for a regulatory environment that enables European businesses and citizens to thrive in the digital age, which is important, we should also be thoughtful. And it's very important among the values that we share. So the question, are we headed towards digital superintelligence, is both profound and urgent. I'm going to explain why. While the prospect of superintelligence is often appearing as speculative, the rapid pace of AI development that we see among our members and the corporates demands thoughtful governance now to secure the future, but also to ensure that technologies serve to the best of our interest as humanity. What we have right now in terms of legislation, without going too deep into expert legal matters, I may say that AI is already making its way to sectors such as already mentioned, defense, energy, healthcare, finance, transport, and public administration. We see that as Digital Europe because we have 25 working groups with experts from all over Europe working almost every week on topics of AI from all these angles,
in all these critical sectors. As AI continues to evolve, it's a global topic. The race is on, and Europe must prepare, because we have the knowledge and the academia, for increasingly capable and pervasive systems that we see coming on the way. Europe's prosperity, technological sovereignty, and collective resilience depend on its ability to scale up, to lead in AI, which we believe it is absolutely possible. But we need decisive actions and results in the next 1 to 3 years. Although we don't have the superintelligence nowadays currently, we see it coming. And the evidence is stark and worrying, because between 2008 and 2021, more than 30% of the European unicorns, we call them, the best of the companies in Europe developing AI, they moved their headquarters primarily to the US, which is quite worrying. And Europe faces currently more than 800 billion annual investment gap, which is a lot. No EU company valued over 100 billion has ever been, the past 50 years, it hasn't been founded in Europe. That's quite worrying. So AI is being developed, and that's a global trend, but Europe should not be lagging behind. Having that said, Digital Europe envisions a European continent, which leads in digital innovation, while safeguarding the values already mentioned, like trust, sovereignty, inclusive digital transformation that we see happening in Europe and globally. Going back shortly to the legislation at hand that we have, the AI Act, which came into force recently in Europe, we were the first and pioneering legislation in this regard. I may say that we should also make sure that the AI Act, the objectives that are there, we value, but also we need not forget that it should be applied proportionally, clearly, and keeping the global competitiveness, which we are part of right now. And preparing and looking in this panel to the next level, definitely we should already start preparing for the next level of superintelligence. And Europe must increasingly research and invest in the next level advanced systems. Of course, developing the ethical frameworks, and of course, looking into international collaboration. And looking shortly at the global perspective, AI is a global race and global challenge, and Europe must collaborate with like-minded partners in all these topics, reinforcing Europeans' leadership in the digital age. And we see already the United Nations, even in the summer, they initiated these 2 new mechanisms. They call them Independent International Scientific Panel on AI, and another mechanism, the Global Dialogue on AI governance, which is of importance. These initiatives are admirable and should be followed to make sure we reach the goal that we have safely. Of course, in parallel, we also see Horizon Europe funding on the side of the EU already being allocated to safety mechanisms for AGI, for artificial general intelligence that was mentioned this morning. And to close this, the journey towards AGI and superintelligence is inevitable, and it has already started, in our view and the view of our members. And Europeans' response must be swift and coordinated and proactive. The EU must adapt to faster innovation cycles, make agile investments, reduce regulatory burden, and cause a failure. We need simplified implementation, but we definitely need legislation. That's absolutely clear. We need to optimize the legislation in AI, data, and cyber security, which are inevitably interlinked. And as history teaches us that every transformative technology brings both promises and risks, electricity, for example, revolutionized society, along with all the risks like fires, accidents, dependence on infrastructure.
but we made it through safety standards and regulation. Nuclear power offered enormous benefits, but also unprecedented dangers, which should be considered. This required strict international oversight, governance, and collaboration, preventive governance. And AI, at hand, combines elements of both. Like electricity, it will permeate in every sector, which we see already. But like nuclear power, its most advanced forms may carry systemic and even existential risks. Therefore, AI governance must strike the right balance. And I'm quite happy to hear that we are aligned today on this. So enabling innovation, ensuring safety, and builds strong international cooperation is of importance. And technology must not be banned. It must be driven in the right direction thoughtfully. Thank you for this opportunity. Let us thank Mr. Mite for his interesting report. We shall listen to Mark Brackel before answering questions. Благодаря. Искам да благодаря на господин Радев за поканата. Знам, че въпросът за свръхинтелигентността е обсъждан в китайското политбюро, обаче за пръв път се обсъжда на такова ниво, както сега се обсъжда тук. И така. Основният въпрос, и може би трябва да покажат моите слайдове. Наближаваме ли към интелигентност, която надминава човешките възможности? Какво е свръхинтелигентността? Това означават системи, които значително превъзхождат човешкото представяне във всички конективни въпроси. Изпълнителният директор на Мета, Марк Закърбърг, наскоро говори, че това са подобни системи. Но това според мен, което той каза, обаче не е дефиниция за свръхинтелигентността. Свръхинтелигентността носи сериозни представяне във всички когнитивни задачи. Обаче свръхинтелигентността носи сериозни рискове за стратегическата автономия на Европа и изисква незабавни действия. Какво е настоящото ниво и какви са способностите? Вие всички знаете, че ние сме разумни, може да решаваме проблеми и може изкуствен интелект да генерира гласови, видео и други клипове. На Международната математическа олимпиада се печелиха медали с използването на ИИ. Повечето хора не биха повярвали, ако им бяхме казали, че нещо подобно ще се служи преди години. Обаче суперинтелигентността роботите все още не могат да карат автономно коли, могат да се спъват и да падат, ако щете да кажем. Какво е сегашното ниво на ИИ и каква е разликата с свръхинтелигентността? Ако нищо не се промени, ще кажем, че свръхинтелигентността е възможна. Жабите са по-малко интелигентни от котките, котките по-малко интелигентни от хората и няма физически закон, който да каже, че човешкият интелект е най-високата граница. Затова може да очакваме създаването на система, която превъзхожда човека във всички области. Всъщност, разработването на свръхинтелигентност не само е възможно, но вече се преследва активно от някои от най-могъщите играчи в света. Компании като OpenAI и Google и DeepMind, а също и Alibaba в Китай публично заявяват, че целят да създават свръхинтелигентност.
OpenAI вече обръща внимание към свръхинтелигентността и ще похарчи 115 милиарда щатски долара главно за изпълнение на тази задача. Това е абсолютно страхотна сума за разработване на свръхинтелигентност. Ако не предприемем нищо, кога можем да очакваме свръхинтелигентност? Очевидно е трудно да предсказваме бъдещето. Само преди няколко години президентът на Future of Life Institute, Марк Стегмарк, предсказа, че ръчният труд ще бъде заменен от роботи далеч преди ИИ да може да създава изкуство. Той се оказа в грешка тук, не се оказа прав. По подобен начин през 1933 година известният физик Лео Стиларт прочита речта си във вестника и дразни се, че още същия ден формулира идеята за ядрена верижна реакция. Формулира идеята, както се казва, това е история. И така, всичко това показва, че много трудно е да предскачим бъдещето. Така, както казвам, през 1933 година известният физик Радърфорд в Лондон заяви, че атомната енергия никога няма да има практическо приложение. Лео Стиларт, както казах, прочита това във вестника и още същия ден формулира идеята за верижната реакция. Значи, всички предсказания трябва да приемаме с известно съмнение. Има обаче платформи, които могат да правят прогнози. Дали Федералния резерв ще вдигне лихвения процент, дали Русия ще нападне Естония и други подобни предсказания. И това са първи. До 1933 година вярваме, че тези системи ще могат да правят всичко, което прави човека. Можем да погледнем какви са предвижданията на изследователския екип Метър. Той изчислява дължината на задачите, които и може да изпълнява. Тази скорост се удвоява приблизително всеки 7 месеца. Виждате тук моделите на системи ИИ. Екипът на Митър забелязва това отвояване от 7 месеца и за 14 месеца вече виждаме, че задачи, които са отнемали по-рано 2 часа, и много бързо това време се отвоява, намалява. Трябва ли просто да оставим това да се случи? Не трябва да оставим това да се случи, защото съществува сериозен риск човечеството да изгуби контрола над свръхинтелигентността. Основателен на ИИ Алан Тюринг предсказва, че ако развитието продължава без ограничения, може да очакваме машините да поемат контрола. Действително беше публикуван международен доклад за безопасността на ИИ през 1924 година. И компютърният учен Йошуа Бенджо цитира това. Докладът посочва рискът от загубът на контрол. За да настъпи този риск, трябва да имат системите способности, които за сега липсват. Примери, например, автономни действия в реалния свят, самоподобрение, създаване на свои копия, така наречените самореплики. Трябва да кажа, че загубата на контрол не се отнася само до това. Става дума и за промишлеността. Ето нещо, което преди 2 години бе дефинирано. Опасността от AI трябва да бъде
възприемана наред с другите рискове, като епидемиите и ядрената война, например. И ръководителите на водещите фирми работят по този въпрос. И макар, че е трудно да се предскаже как ще загубим контрол и кога ще загубим, аналогията с социалните мрежи е много красноречива. Програмистите на Мета в Сан-Франциско, когато се опитват да увеличат времето, което хората прекарват в Инстаграм, не са целели щурмуването на правителствени сгради. В Бразилия или етническото насилие срещу рохенгите в Миянмар. Но именно това се случи. И това се случи поради социалните мрежи. Ето тук виждате как не може да предскажем как ще действат алгоритмите и какво ще бъде тяхното влияние. Алгоритмите в социалните мрежи са далеч по-прости и по-слаби от чат GPT. Какво обаче трябва да направи Европейския съюз? Да започнем с най-важното. Значи, необходимо е да се подсили офисът за ИИ в Европейския съюз. Европейската комисия планира 40 служители в звеното за безопасност до края на годината. Британска институт обаче за сигурност на Европейският изкуствен интелект има вече 200 души, т.е. много повече от колкото се предвиждат в офиса на ЕСЕ. Трябва също да помислим какво очакваме от иновациите и изкуственият интелект. Изглежда, че някои фирми в Китай вече се отказват от свърхинтелигентността и използват чисто прагматични системи за алгоритъм. Значи не е въпрос да създаваме само центрове за данни и се надяваме, че всичко ще бъде добре в бъдещето. Трябва да започнем да мислим за изграждане на нов подход към AI. И накрая Европейския съюз трябва да изиграе роля в международните дипломатически усилия в тази насока. В Нидерландия вече се мисли по този въпрос. Аз съм от Нидерландия. Бяха създадени системи, които никъде другаде не са създадени в тази насока. И трябва да видим, да вземем примера на финансовата task force за предвиждане на финансовите движения на пазарите. Как сме действали в миналото, когато човечеството било изправено пред големи рискове? В миналото светът колективно спря човешкото клониране и редактирането на човешка ДНК. Въпреки това е технически възможно. Това не уби биологията, тя продължи да се развива. Господин Радев каза много полезни неща във връзка с изкуствения интелект и суперинтелигентността. Време е да постъпим по същия начин, да насърчаваме безопасното развитие и да предотвратим неконтролируемото развитие на суперинтелигентност. Thank you, Mr. Bracco, for this interesting look into the future. And I now have the pleasure to give the floor to Mrs. Katerina Zakharieva, European Commissioner for Startups, Research and Innovation. She will talk about AI and research. Good afternoon. I will start in Bulgarian and I will then continue into English. I would like to thank Mr. Radev. Thank you, Emil, for this very important topic you have chosen. It is a very engaging topic, I would say. Recently,
increasingly debates, conferences, strategies and legislation in AI are center stage. And it seems that there are two extreme opinions. On the one hand, we accept AI without limits, without regulation. The other extreme is concerns and fear about what will happen. Rejecting developments, and this means losing out on what AI can do to improve our lives. I think that the European road we have chosen. Да бъдем амбициозни, да бъдем лидери в изкуствения интелект. От друга страна да бъдем отговорни и предпазливи. Като знаем, че изкуственият интелект предоставя наистина неограничени възможности, бих ги нарекла. Когато говоря с учени, което се случва постоянно, било такива, които използват изкуствения интелект, за да напредват по-бързо в своите изследвания, било такива, които разработват изкуствения интелект, чувам, че с изкуствения интелект открития буквално могат да се случват всяка седмица. И те се случват. Което прави още по-отговорна и нашата задача как да балансираме и нашето законодателство, европейското, така че от една страна да бъдем отговорни, от друга страна да не спираме развитието на изкуствения интелект на европейския континент. Да не спираме развитието на стартиращите компании в Европа, които се представят доста добре, да подпомогнем учените, да ги научим как да използват изкуствен интелект в техните изследвания. И аз мисля, че това, което вие правите днес тук и това, което Емил, съжалявам така формално, ние се познаваме с него много години и сме работили заедно по различни теми. И такива конференции, такива срещи всъщност ще подпомогнат и нас и в комисията и колегите в парламента да намерим точния баланс. And now I'll switch in English. A few days ago, преди няколко дни проведахме дни посветени на научно-развойните изследвания. Можете да си представите, че там се повдигнаха и много въпроси, свързани с изкуствения интелект. Очевидно, учените и участниците и от частния сектор проявяват силен интерес. Бих казала, че в изкуствен интелект е свързан и с бизнес интереси. Рисковия капитал тази година достига 50 милиарда. Стартапи като Мистрал и други привличат рекордни инвестиции. Знаем също така, че има проблеми с дезинформация, свръхзависимост. Изкуственият интелект зависи от качествени данни, таланти, изчислителна мощност зависи и от човешката преценка. Ние трябва да насочваме развитието без да се страхуваме от това развитие. Ние трябва да ускоряваме откритията и да създаваме възможности за бизнес, като полагаме усилия това да обслужва нашите общества и европейски начин на живот. Ние бяхме първите, които започнахме работа по изкуствен интелект. Предсказуемостта на нашата регулаторна система е голяма ценност. Основният ни приоритет е безопасност за гражданите. Заедно с това трябва да се погрижим да не спъваме иновациите. Научните изследвания вече се водят и ние ще продължим да се вслушваме, за да подобрим своя подход. Като Европа, ние удвояваме усилията си в областта на инфраструктурата, финансирането. Тази месец аз открих заедно с канцлер Фридрих Мерц Юпитер, най-мощният суперкомпютър на Европа. Той показва, че можем да се развиваме
без да забравяме зелените си ангажименти. Юпитер и суперкомпютрите, финансирани от Европейския съюз, осигуряват модерни възможности за учените, иновациите и индустрията. Всичко това е резултат от европейското сътрудничество и подкрепа. Нашата инициатива в областта на изкуствения интелект мобилизира 150 милиарда частни и публични средства, като поставим акцент върху силните ни страни. Това е в областта на промишленото производство, енергетиката и здравеопазването. Хоризонт Европа ангажира 8 милиарда евро. Повечето от вас познават института Инсайт в София. Той беше създаден от професор Вечев, който получи грант от Европейският научен съвет. Това се превръща в уникален център за изкуствен интелект. Наскоро един от аспирантите, Анна Мария Халачева, беше включена в списъка на Forbes за работещи в областта на роботиката под 30 години. В Insight се осигури 90 милиона евро европейско финансиране за изграждане на производство на предприятия за изкуствения интелект. Това ще даде възможност за обучение на повече талант. Също така в науката за материалите, изкуствения интелект може да увеличи с 40% брой на внесените патенти. Изкуственият интелект вече дава възможност за много открития. Държавите членки дадаха своята подкрепа през май на инициативата изкуствен интелект в стратегията за науката. И аз разчитам да работим с Европейския парламент. Нашите консултации хвърлиха светлина върху някои очевидни потребности, съчетаване между високи резултати с доверие, разширяване на достъп до ресурсите, инвестиции в таланта. Ето това е, което ще предприемем. Нашият водещ проект се нарича RISE. Това означава ресурси за науката за изкуствения интелект в Европа. Тя ще обедини усилията на държавите и бизнеса за подкрепа на съвременни модели, програми за обучение и мрежа за високи резултати. Дами и господа, Емил, очевидно има сериозен ентусиазъм за изкуствения интелект. Европа разполага с това, което е необходимо: талант, регулаторна яснота и все по-голяма подкрепа. Като запазим своята отговорност и повишаваме своята амбиция, можем да насърчаваме и да насочваме революцията в областта на изкуственият интелект. Ние можем да дадем възможност на нашите млади да работят и да останат в Европа. Споменах на български. Очаква се тя да бъде приета от колежи, обявена в началото на октомври, както споменах. Ще бъде в един пакет с друга стратегия, която е за, така да се каже, приложния изкуствен интелект. Това, което се стремим да направим с двете стратегии, е да мотивираме потенциала и да създадем най-добрите условия за изкуствен интелект в науката, но и наука за изкуствен интелект. Това е нашето мото. Както казвах, когато привлечем и обединиме усилия, ресурси, финансови ресурси, талант и компютърна сила с цел по-добра координация и сътрудничество между държавите членки, бизнес, учени, правителства с RISE, както споменах. Така че надявам се, сигурна съм, че немалка част от вас тук са участвали в нашите консултации, в срещите, които сме организирали преди подготовката на въпросната стратегия, така че тя да отговори на нуждите на учените и на иноваторите в Европа. Благодаря още веднъж за вниманието и на Емил за организиране на тази важна конференция.
Благодаря на госпожа Екатерина Захариева за вдъхновяващите думи. А сега ще имаме възможност за вашето активно участие. Имате думата за въпроси към панелистите. Just excuse me, but I have, но трябва да отида за да представя и друга стратегия, която е изключително важна. Life Science Strategy, така че съжалявам за краткото участие. Благодаря още веднъж за вниманието и до нови срещи. Заповядайте. You guys didn't jump up, so I'm going to jump in a little bit. I think it was interesting that although... Мисля, че беше много интересно това, което чухме. И подчерта се голямото значение на контрола на човек над изкуствения интелект и как можем да постигнем това. Но, най-напред, споменахте числата от 2017 до 2020, мисля. Не съм виждал тези цифри, но мисля, че сега повече хора се емигрират от САЩ към Европейския съюз, отколкото обратно. Но въпросът за контрол и мисля, че в САЩ насочват вниманието си върху нещо грешно. Проблема е, че фирмите не са правилно регулирани. Става дума за антитръстовият закон. През 1945 година те принудиха Германия и Япония да приемат антитръстови закони. Но там наблюдаваме един вид антропия. БВП на САЩ се развива много бързо, но създават се и много възможности. Мисля обаче, че ние можем заедно да помислим как да се справяме с тези въпроси. Едно от когато работих за Google, много често ходих в Лондон и регламентът за личните данни беше предназначен за да бъде по-лесно за бизнеса, а не за да затруднява който и да е. Така че трябва да видим каква е цената на прилагането на регламента за личните данни за малките и средни предприятия. Те имат нужда от повече средства. Значи необходимо е спазване на тези изисквания. Но това са данни, които не са публикувани, но трябва да ги имаме предвид. Подготвя се една дисертация точно по този въпрос. Изкуственият интелект ни надминава във всички области. Единственото нещо, което изкуственият интелект никога няма да постигне, е да бъде точно като човека, да бъде човек. Не може да постигнем нещо, което да има същите мотиви, каквито има човека. Защото изкуственият интелект всъщност е един процес и този процес трябва да бъде контролиран от човека. Значи тук става въпрос как
ще регулираме транснационалните системи и платформи. Защото не става тук дума за нещо, което е присъщо на изкуственият интелект. Това е глобален, световен проблем, но нашият опит за уеднаквяването, за хармонизирането сочи, че трябва да мислим как в СТО и в други световни организации, които нямат съответния потенциал, как да им помогнем в тази област. Благодаря. Брайсън, отново за включването. Имаме ли въпроси от залата? Заповядайте. Да, благодаря. Моят въпрос е следния. В момента мисля, че има глобална конкуренция в света по отношение на изкуствения интелект. Но така или иначе човечеството е изправено пред едно и също предизвикателство. Смятате ли тези, които са пред нас на сцената, че най-вече госпожа Брайсън и господин Бракел, господин Митев, ще има някаква възможност за сътрудничество, например, между Европейския съюз и Китай в тази сфера, или цялостната политика на Европейския съюз за, така да се каже, търговска, икономическа битка с Китай изключва такава възможност. И втория ми въпрос е: генералната политика на Европейския съюз са едни стриктни, строги регулации. Слава Богу, че днес имаме бутилки с нормално отваряне, нали, защото са метални. Това е един такъв неприятен, как да го кажа, пример за до какво могат да водят стриктните регулации. В тази сфера стриктните регулации винаги ще бъдат изоставащи. Винаги. Няма шанс те да изпреварят това, което се развива. Има ли някакъв шанс да смятате да се смени тази политика, тази парадигма на Европейския съюз да регулира всичко по най-детайлния начин? Ние от Източна Европа, България по-специално, имаме опит до преди 35 години, когато държавата регулираше всичко и това завърши катастрофално. Защо трябва да повтаряте едни грешки, които други народи и държави са допуснали и не се получите от техния опит? Благодаря. Да дадем възможност за отговор на въпросите. Аз ще почна отзад напред. Що се касае до регулациите, виждаме, че от този мандат и тази Европейска комисия дойде точно с искането да намаляване на регулациите и в момента ще дам пример с пакета Омнибус, 28 регулации, които се намалят, които ще спестят и много пари на бизнеса, ще намалят административната тежест значително и това е в ход. Ние разглеждаме този пакет тук в Европейския парламент вече. Така че това не са само намерения, това е и конкретна законодателна стъпка напред. И аз се надявам, че следващата година ние ще приключим пакет Омнибус. Що се касае до кооперация по някакъв начин с страни като Китай, виждаме, че е крайно конкурентна средата, която много трудно би се осъществила такава взаимно помагане в разработките. По-точно виждаме, че всяка една трета държава и Съединените американски щати и Китай се опитват да привличат водещи специалисти. И тук именно трябва да внимаваме с регулациите, за да остане Европейския съюз място, където
без особени регулации може да се развива изкуствения интелект, защото това е стратегически важно и това дава предимство на Съюза, а виждаме, че в много аспекти ние изоставаме. Виждаме колко пари се отделят в Съединените американски щати за развитието на изкуствения интелект. Да, комисарката току-що каза, че 50 милиарда тази година ще бъдат вложени в развитието на изкуствения интелект, но това не е достатъчно. Така че, да, регулациите са важни, но в иновациите някой път регулациите почват да спъват развитието напред, така че трябва да се намери много добър баланс. Благодаря. Заповядайте. Yeah, maybe just to add, Може би само да добавя, че преди 2 години нямахме акт за изкуствения интелект, нямахме Google ChatGPT. Проблема е финансирането и също закона за фалитите, който е много важен. В много страни се бави. Всеки 2 седмици в Америка се основава нова компания. Това е свързано с законодателството. Както госпожа комисарката каза, тук става дума за наука, за военни приложения, за най-различни други неща. Независимо от най-строгите правила, има и проблеми, които не трябва в никакъв случай да се пренебрегват. Имате думата за последно изказване. Съгласен съм с това, което професор Радев каза. Свидетели сме на една конкуренция и между САЩ и Китай. Разбира се, сътрудничеството е важно, но е трудно. Трудно е да се постигне. Ние, като Европа, не трябва да се боим, че няма да бъдем разбрани. Колкото до законодателството, ние работим. И в Европейската комисия се работи, както и други споменаха. Има законодателни актове, но разбира се, необходими са и повече инвестиции. Нещо, което и аз споменах. Необходими са и ново законодателство за прилагането на Wi-Fi. Говорим за интернет на нещата, умни хладилници, например, какво ли не. По отношение на скоростта, нещо, което бе споменато, скоростта на ИИ, трябва да кажа, че предстои квантовата компютърна техника, нещо, което ще ускори много силно развитието на AI. Да дам думата на господин Радев. Последни заключителни думи, господин Радев. Стана много интересна дискусия. Аз благодаря на всички участници във форума. Надявам се, че този диалог ще продължи, макар и в други формати, защото чухме много ценни експертни позиции и насоки за следващи стъпки. Когато говорим за свръхинтелигентни системи, които могат многократно да ускорят човешката работа, да изпълняват няколко различни задачи едновременно и качествено да надградят способностите на естествения интелект, всички съзнаваме, че това е огромен потенциал. Нека го използваме отговорно, за да гарантираме прогрес, сигурност и благоденствие за всички. Да си пожелаем ползотворна нататъчна работа и до нови срещи. Благодаря ви. Благодаря на всички за активното участие. Всичко добро да чуем. Благодаря много. Аз също наистина беше ценно. Ще се радвам и за бъдеще.
Maybe this